играл на живо в Майнкрафт в един сървър български. Тук играя от много време и сега ще ви покажа, защото сега съм в нов скин. С другия скин съм много по-развит и това са всички айтеми по принцип. Това всичките ми неща, които тук имам в честовете. Тук тези честове. Да. А това е скина ми. Сега в момента с тех играя, с този скин играя, защото исках да почна много да се развивам. По принцип имам още един скин, с който съм много повече развит. И скоро може да си направя свой скин и да си го кръста като на профила. Нали, както съм се писал там на клипчетата. Съжалявам, че бавно пиша, но така. Така. Сега сме на спауна. И аз викам да ида на хуба. Така. Сега ще поиграя в Skywars. Съжалявам, че толкова много ви забавих, но исках просто да си видя там нещата. И сега ще играя в Skywars, в този сервер. И сега малко ще почакаме, да ни за клипчето. Аз по за клипчето да не спална там на мапа, на който ще играем. И ако сте харесали този клип, ме абонирайте и пишете там, ако имате някакви въпроси. Съжалявам за първия клип, който снимах, но просто бях много вълнуван, че си имам канал, нали, в YouTube. И така, значи сега сме на този мап. Огледайте го. Така. И почваме. Малко ще го приближа. И така. Знам, че но съжалявам, че защото сега тук е тъмно, нали, в самия мап. Съжалявам, че нищо не виждате, но просто такава ми е камерата и не може да заснеме, нали, тъмно. В тъмното хубаво не заснема. И затова съжалявам за това. Сега да започваме, нали, това, което ще правим. И като за начало трябва да убием тази там. Така. Така трябва да оцелим. Да оцелим. Съжалявам, се обърках. Точно ли човек съм, нали? Така. Сега се надявам, че питам, но добре ли виждате? Там това ме стреля една идиотка. Опа, паднах! Умрях. Така. Пак ще игра на Skywars.
Признам си, но съм слабичък. Затова викам да имам спална, но за жалост сега не ми дава. И затова нека да направя още една игра. И после ще ви покажа, има и